Какво ти се стори България тогава, когато за първ път видя България? Ти си живял в Израел, отиваш да учиш България. Как ти се стори тогава България? Аз намирам една много спокойна страна, много тиха страна, много чиста страна. Няма много продукти, да кажем така чисто, но има режим. Днеска аз бях за първи път след промяната на режима, бях по време на беше 2000-та година, първи път за семейството си. След това, по-късно, около 15 години или 16 години, бях още веднъж. Видях, че има много магазини, има много продукти, има така наречена свобода. Ти можеш да демонстрират, хората могат да демонстрират